виж на кинето какво му е сгубил. Butterfly Assault. И такова. И Сатана. И къде си сега? Аз от тук видях, че на кинето му се сгубя Butterfly. Не. Ама ние купихме само че чатата в мен, ако искаш дойдеш преди нощи, аз ще да дам чатата. Тук почват и CS да играт, е такъв огромен дизайн. Всичко сме купили. Ама чантата е в мен, за това ако искаш ела на тук преди нощи, аз ще да ти я дам. Това ти обяснявам. Ти нали знаеш къде е точно пари? Да, но ми звъни като се към денощния да слизам надолу. Цяла вечер, цяла седмица. Да, затова като си към денощния ми Вчера играхме. До 5 играхме. Дай сега тук всички играт CS. И CS, и Warcraft, всичко. Най-много CS и Warcraft играме. Най-много CS. Ники, а да играме тази вечер Троен Елфа. Ей, Елен ще игра. Ако се прави повече народ, да, ама вчера бяхме трябва Троен Елфа и ти мога да играш. Играте само такова деца мисли, бе. Мога да играме едно развитие, да се гърчи малко. Аз много не знам това развитие, направо като миски на каквото. Вместо си знаете, свеси на фактурите да гледам. Майка ти да е в кривата уста. Това Валю си купил цигари 14 часа. Слушаш на бас, направо разтърпа. Какво се на английско и YouTube, бе? С нея, че песните бяха и в флашката, същите песни. Аз запомня ги даже и по уред как са. Добре, дай и първи так слушай. Е, там остане изходи. Айде да не слушам първо тая. Аз съм Никанен. Мен гледам само годинията от това. Аз съм Никанен, като човек остава между победител и въпросителен. Звучи като народ. Днес човек, кола ми мина през крака, изпуснах си стълб. Кола през крака? Да, кола ми мина през крака. Добре ли много? И не беше яко. Те, защото ние 8 човека бутат колата, аз седа напред дърпам. И ми захапа крака и директно крака ми мина под гумата. После такова, поне заварявах един стълб. И как да заварих го, светих се болят на очите. После тръгнахме го местим и спуснах си стълба на пръста. Той си е ба майка. Един си викам аз това. Скапан ден, а? Цял ден заварявам човек. Седи си го кажа сега да останам седи заварявам. Майка ти ден. Не, беше първо. Мога съм хванал малко предно. Всички да го парат. Много ми е интересно минито. Е, това дето е дясно. Само посмей да си ползваш админските команди. Мале... Франц Сабачка, моето момче. Франц Сабачка. Мини, само Купър и още едно с Сабе. Това не го знам какво. Но как е Хъмъра? Хъмъра само Хъмър произвежда. Кой това мини? Мини Купър ли? То принцип мини има модела, Купър му марката. Да, той има и едни други деца. Като лотушчета такива, пазаджик има едно такова, той е пак мини. Да, ама той нещо ста беше. Ама това не съм го виждал никога. Не е Акура, не Акура. Не, Акура ми Акура. Акура не викат това. А българите, същите българи им викат Акура. Не е това Акура. Само такива неща знаете вие. Не знае какво вика Акура. Игри и малко прикри си. Аз съм самата.
Вместо да трупаш там, вземи чантата, къде се гледа. И се гледа. Стари деца, ево. Видиш, мене ще трябва да кажеш един тупи тир да го напариш от държа. Барабар с компютрите ще ги събере. Да, верно. И компютрите ще бъде идея. Да стане с компютри. Ще има как върти перката на захранването и си една пръчка долу за хранва. Всичко добро. Къде си, не къде? Това останало, не знам, че това. Това всичките. Това съм мати. Това съм мати. Да. Мамо. Не прилича на мини купарове. Невероятно малко. И то нас на Мартин като на мини купара. Е, сега като знаеш какво наблизо. Може аз малко чуя. Господин Пайсер гадно е така докато игра. Ето козата. Нема код, ще ме е това задам. Аз си мислех, че да Не, го не, включим само клавиатурата клавиатурата да или... изключите. Може клавиатурата да му гадно, а го гледа, ама не мога да го управлявам. Представете си колко ще е ужасно. Виж, това е купила доста. Вчера момче игра, по-играш да знам, че съм си. Пам! Той път на 1000 пъти. Бе, тази нямаш, това И беше... той Валю стои. Оле, оле, оле! И вика само Валю. 3-4, само че как седя така. Само как игри, по време аз вече се не дам, защото много ми се пие и само... Том! Викам Удари папа, ти да така, получи да. не с лаптоп. Да. Ще направя така и я бада в компютъра. Ти да го виж колко смешно играе CS, някой тук си да дига така, сега ще види повече, после просто се не скача. Това не влиза много такова. То Валю, аз играм той. Оле, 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 оле! И аз се ядосах и я ударих. Това е кандидат за зелена песен на България. Не знам кое е зеленото. Може ли да има нещо зелено? Мамо, то ми... глава. Нашия Warcraft сервер, дето ми го каза, изкъсаха, клиповете ми изкъсаха, често така. Чак ми беше неудобно да седа на стола. То дето ми го даде ти, бе. А, на CS ли? Да, бе. Раждам се и умирам, раждам се и умирам, раждам се и умирам. Кой е, Ники? Едно BG 50. Servers. А? BG Servers. Ей, А, сервер, от да. те са там адските педали, имам чув, че всички са хакери. Да, бе. Ма не са хакери, просто понеже расите ти ги дават до по-голям левел и ти ги бъгва. Аз един път И влизам. някой хилман, като се е дигнал булца и само върви сам пред като те не умира, защото нали постоянно ти се връщат патроните, като отребиш някой. И само като мина през базата, ние не знаем къде се намираме всичките. Аз влизам да играм там и нека служило маска и аз съм двойка, той е деничка и маска и става двойка. И стои в базата и ги трете всичките. Взема баба буна и Това не е маската, бе. Не е маска. Това е камелона. Маската е друго. Маската, като го видиш някой те намерника и я штръкнеш директно до тушка. Имаше много маска преди така беше. А ти се запалиш на сурка или не? Пак ти на друг си не е. Не, сега ще аз просто си бада малко, може да взема още. Той го пали. Удари им по лаптопа и кай, че е случайно. Нали? Оле! И Фердо Гейтс излетя си малко как си ползва админските команди, за да мога Шейн да му вземе хита. Той си мисли, че храп се ми не е онлайн.